дойде денят, петък, 12 април, докарахме и до днеска, бе, дано да изкараме и днес, да може да преживееме събота и неделя, да видиме как ще се сложат нещата. О, не! Херингата седи тук отпред и пуши в камиона. Той винаги започва по-късно. Той има специални ордери. Аз сега трябва да закачам и да отивам пак в града, в Чикаго. За съжаление, само мен пращат там. Ако пратят херингата, ще си изкупи. О, дошъл е Джоко. Ама спи. Явно е дошъл по-рано. Айде, устремяваме се в атака. Времето пак е хладничко, така, но бива. Сега от тука по Кънти Лайн Роуд до Гранд. След това до 25-то. След това до 64-ката и оттам на 171 на юг. Тук сега имаме една зелена стрелка и се устремяваме наляво, но не би. Аре бе, давай с ония Фред Лайнер. Е такъв едно време, 99-та година, почнах да карам, само че с друга цветова гама. Червен, тъмночервен бордо с металик жълт. Това сега ни дава мигач, нито... Абе, кой ви дава книжки, бе, Седуаров? Поради що така? Е, и аз не съм перфектен, ама старая се. Така са ме научили. Я тука БДЖ-то да видим. Български държавни железници, надлез 13,8. На 13,6 минаваме. Хората започват да прописват. Явно са учили, че мое писмо в детските си години. Което е добра вест за мен. Вижте как се разлява Des Plaines River. Дъждовете. О, не! На червено, на тъмно-жълто минаваме. Тук са малко по-бедни квартали и тук нямат бетонни заграждения. Горе на север към Дирфилд. И Уилинг. Там е по-скоро Уилинг. Там имат едни много високи така бетонни заграждения по протежението на реката. А тук като дойде много вода и затварят и този път тук. Des Plaines River Road. 171 ето сега имаме и свързваме с Къмберланд Авеню. Имаме тясна стрелка и заминаваме на юг.
към топлите страни, както това правят прелетните птици. И сега от тук ще вървиме до 55-цата. 55-цата на северо-запад, а глупост пак да плъгален триъгълник. Трябва да хода в казармата. А на северо-исток и оттам на центъра до 51-а, където ме очакват с нетърпение. Дори на документите пише Hot Blow, демек горещ товар. А сега по 171 State Road идваме къде на 290-ката по надлеза, ще минеме на нея и ще ви покажа какво стълпотворение сутринта в 7:05. Върви тегава работа. Как пък това време, като дойде уикенда и се развали една атмосфера на право? Това е един от тях приказките за добрите шофьори. Крайна сметка, ние сме предсакани. Да не кажа друга по-неподходяща дума. Ето тук имаше едно попа или беше някакво заведение. Разбиха го, построиха това, но какво ще бъде, все още не знаят. Точно на северо-западния ъгъл на 290-ката и 171-ви State Road. Тук са оборудвани с камери, едва са камерите. Минете на червено и ви пращат снимчици, така да помогна. Тия добре, че не влизат в рекорди, тия са само за събиране на пари. Защото ако идеш в съд, трябва да докажеш, че ти си бил шофьора, въпреки че с камион е лесно, но на тях им е по-лесно да вземат там $120 и да не се занимават. $9.3 million около 16 км от компанията съм изминал. И от тук надолу ще пресека сега 290-ката, след това е Рузвелт, след това е БДЖ, след това е Сърмак, 26-та, 31-та, Брукфилд, зоологическата градина, там се намира. И по 31-та може да идете оттатък на продължението на Манхайм, Легранч Роуд. Но по него не вървите нагоре, защото там полицаите са много големи неприятности. Ето така изглежда 290 даунтаун. Не знаем къде да вървиме и за това движиме по страничните пътища. Ето така минахме през Огдън и по 171 пристигаме в Маккук, където след като минем 247 улица, доказателство, работим с доказателство 47, в дясно на Джолиет Роуд, следващата Джолиет Роуд. Там е голям терминал на Естес, където съм положил много трудовни, когато работих за госпожа Досева, която беше контрактор, имаше камион. Ей, тук какви изпълнения имаме. Аз съм се прибрал тук в този терминал. Карах Демон 666 мили отиване и връщане. Дабъл, дърпах, вере маркета. И пристигам аз тук. Обаче секюритито, черния сънен, не ме е записал. Аз си лягам в камиона, защото аз не се прибирах тогава. Лягам си в камиона,
И в 10 часа ми се обажда Чичо. Ето тук вижте колко паркинги има за камион. Това е 55-100, трябва да излизам, брей. Кукурук, Палома, щях да... Не, може и от тук Пларчев да мина. И Чичко се обажда. Къде си ти, бе? Досева те търси. Спиш ли, къде си? Върнали се в терминала, ма викам, Чичко, аз съм се върнал, оставил съм... Ти си човека, на когото най-много плаща и така да изложиш, ще си загуби контракта. Ме викам, Чичко, не дай да ревеш, бе. Оставил съм ремаркетата, сега, че за това, че не са ме записали, това е вече друга работа. Не е, мой, не е моя грешката. След това Досева се извинява, защото беше много се ядосала. Извинявай, съжалявам. Добре ли към Досева? Приемам извиненията. Тя беше една много развита другарка. Добра жена. И така вече по ускорителното платно се качваме на 55-цата, първи изход е Харлем Авеню и след това е Сентрал. След Сентрал е Сисеро, след това е Поласки и по-нататък Деймън, Ашланд, Калифорния, 294 на Норд. Ако говорите по 55-цата, къде ще стигнете? На Маккормик центъра, където е Пловдивския панаир. Пак започнах да се унасям във величествени записвания. Ще ми свърши лентата. И как казваше майка ми, като носих един куфар със снимки от Германия, 4700 и 500 годишни снимки на фолклор. Тя казваше така: за какво си ти, майка, тия снимки? С парите, които си дал, можеш да си, да си направиш апартамент. Казвам, не, не. Спомените са нещо незаменимо. Обаче установих, че като сдаде човек, като душни китките, и много бързо го забравят. Така че едва ли някой ще гледа тия неща. Но за мен това са неоценим източник на информация и спомени. А вече тук трафика спира. И вижте на какво прилича 55-цата, подвижен паркинг. Но ние не бързаме, днеска е петък, работиме на 1:30. Така че... Easy. Както казват нашите колеги американците, спокойно. Стивенс. Екзотика. Ето, след Сисеро... Вижте колко ама глупава работа. Включил съм камерата, обаче не съм я пуснал, записва и си говорих. Е, сега намерих тук една реклама, е като тая вдясно. В Стивенс центъра в Розмонт ще има изложение екзотика, такова сексуални рази, такива порнографски неща, кукли и така нататък. Направих една плеяда за един наш приятел, но не можах да... Не я записам, но другия път ще ви я повторя. Ето бе, ето вижте тук, милионите чакат ни, нас само не лъжат. Тук отдолу има една химическа фабрика, долу са толкова там. Кошмарна работа. Тясно. Маневри. А сега отивам по Сентрал на 51-а улица. Долу беше бившата Rose Packaging, сега е OSQ или QSD, не знам, някаква фирма, която ги купиха. За такива брашна, отправки и така нататък. Тук ще чакаме, ще родиме таралеж. Долу на 51-а тук имаше контейнери на GB Hunt и аз отивам пак на GB Hunt, обаче го дават в дясно. Долу на 51-а улица.
видим. Васко да гама от село Рупче. Ще открия. Аре бе, карайте бе, забранен за вой на червена стрелка. Тук фачат разни. Айде, така. Излизаме на Сентрал на юг. Сентрал, Сисеро, Пуласки, Дейман, Калифорния, Кетси, Хаустен, всичко върви север-юг. Ето и тази химическа фабрика, такава гюмезарска е. Няма откъде да влезеш, да излезеш тесто. Да, бе. Далберт, се казваш. Аз сега бъркам се с Делмар Логистик. Делмар Логистик в момента е на Норт Авеню и на Шмале. Нищо, тренираме, иначе когато ви остарее мозъка и хващате влака. Ей, тук на тая камбайн, уерхаус, е кошмарно, ето тук трябва да се паркира от пътя. И виждате колко е натварен Сентрал, ето тук се паркира. Не, бе, това това. Те нещо правят разширения и къде дойдохме на 51-а улица. От тук, ако вървим по Сентрал на юг, къде ще стигнем на Арчер. А на Арчер в момента БДЖ-то грешна информация са пратили. Пратили са ми товарен влак. Вижте къде е там. Да, обаче аз не съм там. И няма да хода. Правиме тесен завой по 51-а. И да видим къде ще се озовеме. Трябва да видя адреса. Да, тук. Аре бе, Седларове, давайте, дайте газ на тия превозни средства, бе. Всеки иска да ходи някъде. Аз също. Но аз съм най-главен. На мен трябва да ми правят път. Е, вчера, ако сте гледали това видео, състезание. Ето ви ход, от тук се влиза през Монитор Авеню. Ей, Сънберг, истина. Ето тук са соковете. Юбер Фрейд, бре. Юберите и Фрейд ли вече почнаха да возят? Shipping Receiving Hood Container. Ето бе точно къде сме. Старо куче е медалист, следотърсач, както казват руснаците, следопитни. Дохме. Сега трябва да се регистрираме, книжка, документи. Бил ли сте член на Българската комунистическа партия и така нататък. Всичко питат. А тук знаете ли за какво става въпрос, а? Това е American Muscle Car. Значи много яко. Скат пак. Това е 392 кубик инч. Велика бегачка. Dodge. Dodge Charger. Този е много насъскан. Любима е кола на американската младеж. Ама е много скъпа. Сега виждате ли хора, които четат законите? От мисля, че беше от 22-а година или 21-а година, декември месец, приеха закон всички компании, които извършват бизнес с други компании, трябва да имат осигурени ли да използват техните туалетни или да използват така наречените преносими туалетни. В американския език се нарича Portable John или Pit. Значи канал за коли. И тези изпълняват правилно законите. Направихме деливарито на 51-а улица, а сега трябва да идем на 47-а, на GB Hunt на терминала. Вижте тук, това са линии. Това е гъра. 47-а и Арчер Авеню на ъгъла. Обикновено се карат неща от Невистар. Да.
и обикновено ме разтварват отвън. Но сега ще видим какво ще кажат. Хайде да тръгваме. Така, по Сентрал, от 51-ва до Сентрал на север и веднага на 47-ма на изток. От тук до Арчер. Тук са складове, паркинги за летището. Да. То нещо как се движи, не знаем. Да, Ол Доминион. То да ми да тренират. Мирата ме кара и отидате вляво, защото там при старческия дом има паркирани коли и само една лента за движение е свободна. Знак номер 36, при осигури предимство, спираме, осигуряваме това, къде искаш, кара ли, няма ли да кара. Казах ли ви аз на вас, уважаеми? Аз съм включил мигача и човек чака, аз мисля, че той иска да завие. Еми, така е, сега не може. Дето викаше дядо ми, не казваше Наполеон, викаше Напалеон. А, не. И така, едва е старчески дом. Midway Point Senior Residence. Тук има училище. А тук има табела, която ми показва с колко се движите, защото при училището, когато има наличие на ученици, 20 мили в час. На други места има, когато има такива ограничения, например на Ирвин Парк Роуд, когато има такива, ето, вие сте германски възпитани, когато ставате хората да минават по пешеходната пътека, въпреки че не минава по пешеходната пътека, уважавате човека от среща. Това училище тук се нарича Хърст. Тук има детска градина, училище и тук да не идвате рано сутринта в 7:30 или пък след обед, когато се взимат децата от училище. Тук стават такива задръствания, не можете да си представите. Гледай, гледай. И аз те гледам. Не, още даже не се завърши. Идва училищния автобус, запушва пътни край. Всички чака. А особено като разпери знаците 36. Те тогава като ги разперят знаците и в двете посоки забранено движение. Спират всички коли. Ето ви по ласки 13:10. Когато дойдох в тази компания, като да работя в R&M преди 15 години, а първото деливари, няма да го забравя, трябваше една седмица те придружава. И мен ме придружаваше Скот. Той те учи да попълваш документите. Не, не те учи, ами ти обяснявам. Пак същата работа. И ето тук след този мост от Кнокс беше първото деливари в тая компания. Тя покара с мен една седмица и видях, че съм състезател. Казва, трябва да кажеш внимателно. Викам, ти Скот, на колко години си? Еми, ами 6 години ми беше разликата с спомен. Казвам, Скот, аз съм карал много повече от тебе, така че мога да ми даваш шакъл за документ. Ето тук беше пеп, деливари. Мога да ми даваш акъл за документите, обаче много малко хора на този свят могат да научат да карам превозни средства, мотори, коли и камиони. Много ти благодаря. И къде пристигате? На Пуласки. Преминавате Пуласки. Следващата е Арчер. Преди Арчер е входа на GB Hunt. GB Hunt са грамадна компания, контейнери. Тейнери, и там цялото войско царство работи там. Всички черни, мексиканци, всичко работи в GB Hunt. Защото там не искат много хора с голям опит. Но и добре плащат. Как ти го си
казва 401k и такива пенсии за страховки на цялото семейство. А при нас, нашата компания, е 110 долара на седмица плащам за страховка. Плюс отделно за зъби, ама тя е малка. Те и нищо не плащат. Къде пристигаме? Отсреща БДЖ, виждате оня надлеса, тук е Jimmy Hunt. О, терас затруднями механико. Значи на полски са прописали, защото Чикаго е най-големия град след Варшава. Той ще чака там. Търсят механици, бе. Thank you, Drays, outbound, inbound. Те тук сме ние, бе. Inbound. О, бариерите са турили. Не знам как ще ми пуснат. Ще ни пуснат, бе. Там има security. Тук имаше едни варели за бакук, махнали са ми. Я тук какво има? Какво да колваме? Кой да колваме? Добре. Трябва да се обажда. Please stay on the line for assistance. Hey, driver, let me know what's happening here, please. I have a delivery for you guys. From which company? R&M. One skit only. R&M? Yes, sir. M-I-C-H-A-I-L. Get the truck number if there's one. 5713. Oh, Michael, thank you very much. Let me go ahead and get you out. Thank you. Ето бе, веднага ме пускат, бе. Викат, ние те знаем, ама папочнака. Кой си, защо си, какво правиш тук, защо идваш, да правиме деливари. И сега тук между тия бордюри и жълтите, е от тази страна, от другата страна, тук е мястото за... Мястото за деливърване. Private property, authorized personnel and vehicle only behind this point. Тук преди на тази барака ме пуска. Много, тая е голяма компания. Много хора работят. Нашите е... Тая е по цяла Америка. Нашите е малка. Само Чикаго, Индиана, Медисън и Милоки. Там имаме по 10 на трок. Ето тук, вижте какво е. Механици. Сега обикновено тук идват да те докарат. Обаче, когато имаш 1-2 палета, правиш тук... О! Не, верно са го забранили вече, бе. Я сега да питам аз тук. Тук е забранено преди влизане. Primo! Donde es the delivery way? They change here the way. Si. Este prohibito way. Prohibit. No se puede entrar. Una vuelta de atrás. Gracias. Първи мексиканец съм. Soy de la provincia de Campeche way. Habemos cigarros especiales. Сега значи са променили тактиката. Което ще рече, че трябва да се обикаля. И трябва да карате назад и да пеете назад, моме Калино. Само че аз няма да я пея. Значи едно време тук идвах и влизах направо. Обаче сега не влизаш направо, трябва да обиколиш от другата страна. Навсякъде промени, бе. Промени в движението в ярдовете на Jimmy Hunt Intermodal. Те само карат контейнери. Шопа. Ама аз знам, че не съм за шоп. Аз съм по-натека. Почвам да си карам откъдето мога.
Ама както и да си караш, да, тук си, тук си. Thank you, drivers, for being the best in the business. I don't think so that you are the best in the business. We are the best in the business. Абе, тя, е, тук е гарата, вижте отсреща. Сега какво правиме? Тук мият камионите. Ето това чистят, имат цяла бригада за миене и чистене на камионите. А сега тук как ще излезем? Сега ще се окаже, че майче и тук са затворили. What the heck? Абе, не може, бе. Тук трябва да има някъде дупка, бе. Има, има специалисти по търсене на такива отвори. Смение. Точно така. Вижте колко камиони имат. Over the road, day cab-ов, ето, той е over the road, conventional. Той е с спалня. А тия другите са като моя. Знак номер 36, при осигури предимство. Те ме допутаха. Преди от тук директно правиш десен завой и влиза. А сега натурали знаци, забранено влизането. Добре де. А, така. Delivery trucks turn into the right. И ми ще търмаме, щом трябва. Къде са им доковете? Нема докове. Това е, тук ще се паркираме. Shipping receiving. Това поне не са го променили. За един палет чак ми носят. Трябва да го изкараш, е, отпред. До сега половин час загубихме. Един палет. Той човек тук 100 000 упражнения прави. Еми така, аз не съм чак да имам рампа. О, you can get it. Go ahead and left. След близо час напускам, отивам да взимам химикали. Ето тук така се излиза. Назад в насрещното, а? То чака, чака, чака. Айде, другари, напускайте. Терминала на GB Hunt за един палет 50 минути. После Джо Босио вика, какво правиш? Па немат докове. Те имат докове, ама за един такова не дават да ходиш на... Ето тук са им доковете. Па трябва да минават с тия мотокари, да идват тук. Сега от тук си излизам. Кой откъде? Ама сега и тук трябва да ги чакаме и техните камиони да излезат, защото тук на излизане всичко имат. Нафта, ТЕФ, немат като нас тия, как се казват, кабинки или... А, не бе, бараки за... Ей, усърто ще го чакам, тук нема излизане. Но ние не бързаме, часът е 9.24. Аре бе, мръдни бе, братчеде. Они отпред пълни, той е. Джиби Ханта седи на ушите. Защото тук, ако се опитам да мина направо, ще закачи с трейлера е той. То най-сетне се сети да мръдне. Айде, outbound. Сега пак ли тук трябва да се обаждаме, бе? Вече станаха всички телефонисти, мамо старо.
Ето тук има нафтата, има компресори за гумите. Сега тук пак трябва да се обаждаме. Welcome to JB Hunt Gate. Oh, yeah. If you are a JB Hunt driver, press 1. If not, press 2. Please stay on the line for assistance. Hi there, Rob. R&M truck. I'm going to go ahead and get you out. Thank you, sir. Have a good weekend. Айде, веднага ме пускат. Видяха ме на камерите. Сезам, отвори се, бариера, вдигни се. Сезам, отвори се, бариера, вдигни се. Дори на третия път да го повторя, пак няма да ме пуснат. Трябва да си запишат сега нещо. А, така. Браво. И така. Напускат. Вижте какви са им порталите тук. Няма грешка. И сега по 47-ма до центъра, до там до 51-ма и малко по-на и на запад, откъдето правих деливарите сутринта, там трябва да правя пикап. Пролетта дойде. Започнаха да цъфтят дърветата. Брей, тук ли не сме, бе? Къде сме, бе? Нейгъл. Аз майче тук трябва да е Хенкел, не е Хенкел. Не е Хенкел. CTR Service, Chicago Steel Welding. Е, натам вече ще е забранено за камиони. О, къде сме? Тук ли сме? О, тук нов склад са направили. Как е? Я къде сме и защо сме тук? Truck Entrance. Еми тук друго не виждам. Merrimack. Тук май, че не сме, ама я да проверим пак. Що е тази Merrimack? Нега още по-нататък. Еми да, както се казва в приказките за добрите шофьори, сега трябва да влизам в чужди ярдове да отправя обратно. Като черния пазач, сега ще ме гепи. Може да не ме гепи. Той спи. Е, то гейт, ако знаете колко пари струва, един мой приятел закачи един такъв портал, $30,000 го издрънчах. Сега правите така обратен завой, но ви знаете тези песни за назад-назад, Моме Калино и Ютърнове. Обратни завои. Какво става сега тук? Ха, no right turn. Я гледайте си. Truck Entrance, забранено за камиони. Какъв но right turn, бе? Тук сме ние, то ще чака там, тази другарка, бе. United States of Mexico, те са послушни. Не могло било десен завод, как няма. То е нов склад. Тук бяха едни гюмезарски складове, стари, малки. О, това е на Target. На магазините Target разпределителен център. Еми, тук ще да е. Ама ще трябва да чакаме. Дори не е. Ацтеката е тук, бе, Негъл. Е тук, е тук. Тия гюмезарски токове. Ужас. Ацтеката е тук, тук трябва да е то химически склад. Мале. Ето сега, къде се намираме? Ето тук трябва да е. Най-накрая го намерих. Фуд, не ни трябва фуд, трябват ни химикали. 64-60-51 улица. 7.30, 7.30.
чекин, ето тук трябва да паркираме, тук е, али два и мезарска работа. Сега пак член на БКП ли сте, на кой се обаждате? Hi, this is Michael with R&M. I have a pickup for Polaris, 3 pieces, 1500 pounds, please. To Canada. Three pieces, 5000 pounds. On the west side. Thank you very much. Okay, no problem. Thank you. But... Ето такива работи. Сега тук е телефонист и сега трябва да си дезинфектирам ухото. Това телефон е чист, обаче на много места телефоните са ужасно мръсни. Сега ми дадоха 12. А тук на тоя са моторили маркуч. Не бе, кабе бе. Той е електрическо Волво. Специално за Иван Караенев. Ето тия не произвеждат, обаче тук се съхраняват батериите за електрокарите. Той е сега, къде се работа тук е черния, да ми струши огледалата. Вижте, това е с слипер, обаче е контейнер. Ето така се паркира. Ето сега трябва да хода тук и тук не съм ходил вече четвърта година. Това е на езерото долу. Из Чикаго го водят в Хамънд, Индиана. 94-та, 130-та улица и на Торенс. Тук изглежда малко, обаче сега, къде да мина? От 20-та ако мина. Единствения, но добър начин за придвижване. Сега ще карам до Сисеро. Оттам на юг до 20 и оттам на Торенс. От Арчер завих на юг по 50-ката Сисеро, а това тук е Midway International Airport. Летището Midway, където е главната квартира на Southwest Airlines. По някакъв начин се договориха и сега вече кацат много хара. Ах, какво време се е разчинило. Няма облаци, температурата се вдигна, не е сиво както сутринта. Тук 63-та, 65-та, от тук е от към Сисеро. Мога да влезете на 65-та улица без да се занимавате с БДЖ. Защото тук няма линия, няма бариери. Линията върви на юг. Ето го самолета как си каца тук. Много често. Една година на горния ъгъл беше на това. На... беше шо и под Новоградата самолета, но там беше стигнал. И сега от тук 50-ката, 63-та, 65-та, 73-та улица, още по-надолу, 20-та наляво и вървиме, докато припаднеме по 20-ката до Чикагския квартал Холивуд. Има и тук. Ето сега се катеря по надлеза на една от най-големите гари. Гарата между
290 от Ласки. О, не! До 89-та ли е 20-та? 79-та или 89-та? Тук като стигнете до този кръглия билдинг, хотел ли, кой мислиш, хотел, да знаете, на Сисер, той е на северо-источния ъгъл, значи сте стигнали, трябва да минете през БДЖ-то първо, значи сте стигнали на 20-та. Сега по 20-та на изток до почти до езеро. А на изток 20-та е... Ще идите си, да сте ви покажа. Това е 95-та улица. Точно така. И... Само, че първо бележе български държавни железници. Много често товарни влакове, които са много дълги. Сега винаги трябва да преценявате напред дали ще имате место, защото ако спрът на светофара и вие останете на линията, лошо. Ето ви 94-та година, 94-та улица и тук правим ляв завой по 20-та. Заминаваме... Ето, виждате ли, федерален път номер 20. Тук ако вървите надясно на запад, къде ще стигнете, знаете ли? Нататък Харлем 294. А тук наляво Ашлан, Машлан, Дейман, Халстед. Чак натам излизате. И аз ще бивам на изток. Сталинград. Ето ви БДЖ-то, току-що мина Кетзи. И има дилършит на Субаро. Субаро Саап. Няма шведски Саап, има японски Субаро. И те бяха в някакъв joint venture с General Motors Company. И тук вървиме, караме на изток. А това е Мери Потър Физишън Павилиан. Това е болница тук. Healthcare, Little Company of Mary Medical Care. Тук е бърза помощ. А ние има да си пътуваме още много по 20-та. Не знам, на едно место нататък, оттатък 94-ката имаше май нисък мост, затова трябва... Не се знае, знае ли се, ще пееме назад, назад Моме Калино и ще правиме обратни завои. А това мисля, че горе на 79, това е по-разклона на 57 и 94, това е по-насевер место, така че тук 20-ката... Би трябвало да върви, отивам на Stony Island. Там има един колеж, забравих на името. Минавам през двора на колежа, за да не обикалям под едни надлези и мостове. Е, ви не можете да си представите... Не, сега не се правя на велик герой, но много е сложно и не трябва да се паникьосваш. В началото се шашках. Идивам некъде по Халстен, мостове, надлези, по Рандол, даунтаун, знаете ли какво е? Ужасен ужас. Така плаших едно време. Приятел. От съветската гимназия в Стара Загора, руската гимназия, от френската, от математическата. Какви времена бяха. Ето ви пак БДЖ. Не охраняем прелес, само бариери и лампи. Тук вече започва
черна ерия. Е, още съм на Кембъл. А знаете ли, че на там има... Като мина Хаустет. Ще родя Таралеш. Ето, от двете страни на Твайската големи плази. DJ Max Burlington, Snipes, Портрет, Шу Карнавал, какво искате. Кое е тази хубава улица? Уестърн Авеню. Ето и Уестърн. Той върви нагоре, надолу, навсякъде върви. Няма ограничение. И преди ви казах, че идваме в Холивуд. Не, идваме в Беверли Хилс. Да, тук трябва да се преместя в лявата линия, защото тук тия коли ме притесняват. Това е тук района, където живеят черните богати. Да, между Уестън, Ашланд, Хаустет, по протежението на 20-ката. Да. И вижте тук как е. Китно, китно. Колко бързо се променя времето, както сутринта имаше сиви облаци, една малко ветрец и се поясни небето. Ето ви Дейман, прословутият Дейман, който свършва тук Дейман. По него, нали знаете, не трябва да вървите. Е, горе на Белмонт, на Фулертън, там има един хубав надлез, 12-10. И там около то район, Ашланд, Ашланд, там само по Елстън може да се върви. Тръгнете ли по Елстън и да правите опит на Норт Авеню е 12-10, след това на преди Ашланд в ляво има там Аврора ли беше? Това беше. Много са такива ниски. Правите кабриолет. Ето, вижте, това е... Намираме се на най-дългия пътен... Как се казва? Най-дългия път в Съединените щати. 20-ти федерален път. 3365 мили. Сега вече кой не го е запомнил, ще ви изпитва. Ето ви пак БДЖ. Ето го полицая къде чака, а те... Полицая си гледа от телефона, дори очилата на уволнение. Леко, защото е надолно. БДЖ-то подскок. И за да не ви изпаднат зъбите и пломбите, то вече зъби не останаха. Да чънете, да не ви изпаднат. Карате внимателно. Ето този път е, това е Ашланд Авеню. И тук е Deep Black Sound. Тук е само Black Sabbath. Тук е опасно да се кара. Обаче, като ходите на Ашланд, запомнете, тук по Ашланд на юг не мога да вървите. Мога да вървите по Хаустет на юг, но Ашланд не. Тук е Holy Rule, Third Baptist Church в Чикаго. Тук идват и пеят такива господи. Клатат се и пеят. Е, в далечината виждам сел... не е селската метра, ама метрата вето отива надолу на юг. Това ще рече, че близо е 94-та. Ага. Вижте каква лимузина тук има. Аз пак си седа тук в това, в дясната лента и ще закача на някой огледалата. Ето Дънкин Донатс. Един мой приятел ми казва друго нещо, не е за пред хора. Ето гледайте Black Sabbath, тук не мога да виж, тя е излезла от църквата и си говори. Тук до сега единственият бял човек съм аз. Да. Тук как се гърмат, тук за най-малкото нещо вадат пищофи и се стрелят. То си е късмет. Тук не трябва да има пререкания. Ето го Black Sabbath. Не трябва да се караш. Не трябва да подскачаш.
може да стане беля и да те пирам. Ето това сега ще взема огледалата на бушчето. Принуждавам другите. О, ето бе, вижте, БДЖ-то. Вече, вече и пращат съобщение на хартиен носител да ме пускат. Където мина, дигат барерите. Е, тук Винсенес, оле, не. Нагоре 83-та, тук какви менуети и пируети съм правил. Бедна ви е фантазията. Винсенес авеню до някъде, Винсенс, до някъде е забранено, до някъде не е, и тук долу има ограничения покрай линията, разни надлези, подлези. Ето, БДЖ-то ме пропусна. Има парк, а по-лу да не идвате в този парк. Аз продължавам упорито, тъпно упорито, да се седа в 10-та лента и така. Сега, както си караме 110-111 улица, отдолу има едни складове и там имам да плащам на едни, дето ме мотаха. После ме правиха репорт. Ето ви бе, 57-мицата, Седуаров, 57-мицата. Значи още има до 94. Аз се намирам много далече от разклонението. Разклонението горе е на 100... На 100 глупости. 30... Не, ще ви изложи. Не вземам, не казвам. Трябва да проверя. Ама 11-та ли беше? Я беше. Сега ще проверя, ще ви кажа. Правилно, щях да се да ви объркам. Аз се намирам на юг от разклона на 94,90 и на север, малко на север от разклона на 57,94. Ето тук, искате ли да ходите? Надясно. Ама аз не искам и карам напред. Защото пише на източния фронт, като товариш Сталин е наредил да пътуваме на изток. Директно. Тук така лични черни къщички си. Ей, т.е. новите номера. Сега видях, има разлика в цифрите и в буквите. Малко по-удължени са. Затова са ми пратили номера и той не трябва да плаща нищо за него. Искате ли БДЖ? Ето ви още БДЖ. Две линии. Two tracks. Е, днеска пак ще стане филм от две части. Е, това вече е досадно, уважаеми. Не мога да се спръвя да ви кажа. Имам отклонени вече. Не, тук страшни дупки има. Ох, не. Ще ме изпаднат бъбреците. Ще получа свличане на бъбреците и изкривяване на урете. Знаете ли, че имате два уретера и една уретра? Двата уретера са, излизат от бъбреците и влизат в пикошния мехур. А от пикошния мехур излиза уретрата, която е мъжка и женска. Женската е широка по анатомически особености. Аре, бе, Седуаров, 57-94. Още ли не сме стигнали? Не. И аз сега друг раут не ще ме. Ние продължаваме. И на запад, ау, Лафаед, 5 тона, не мога да вървиме надясно. Тук минаваме. Тук е последната линия на това, бе, на метрата. Тук свършват влаковете, долу спират. Имат такова депо. Леле, къде дойдохме и защо дойдохме? Ще дойдеме на Blue Island. Е, за този надлез ви говорих, ама той по-нагоре е. Там е 12,6. Това е горе на 111-та, или беше 111-та или 110-та.
нещо, не ми се връзва пак. Знам, че имаше 11, но 91-а ли беше? А тук е 14 и под 20-ката върви. Ето ми доказателство за това. Трябва да имаш табела преди мост. Надлез. Или на 30 ярда минимум от... Ако няма табела и си струшиш камион или ремаркето, може да съдиш сигурно за това, че не са поставили табели Department of Transportation и ги съдиш тях и покладат демич. Ето бе, къде идва бе? Къде идва Kenworth Classic? Квадратен до безобразие. О, мале. Днеска пак се разбихме от снимки. Снимки и картинки. Уважаеми другари, то къде върви сега? Ей. Лоши шофьори, лоши, съгларо. Е, гледайте, БЖЖ-та наляво, надясно, демек на север. О, той е по-стар от мене, да хости, наблъжно. О, не, жълто. Да. Сега има още един, ама при него също не ме теща ми. Мале, голямо разкарване. 95-та, 127-та. Аз после отдолу направо ще се кача на по шестицата мога да мина. Я тук сега да видим как е положението на този момент. Вижте сега, ето това е proper sign, properly sign. Виждате ли сега табелата? На 30 до 50 метра преди надлеза има. И от тук си минавате спокойно. ЖП БДЖ са го включили отгоре. Ето как е умет бизнес парк. Ето прием да плащам на едни мексиканци, дет ме мотаха и писаха там тия врати долу. Писаха на компанията ми, писаха оплаквания. Тук внимателно, 13.8, надясно има друг надлез на БДЖ-то, той е 13.6 точно. И там минавате в най-десната лента. Най-десната лента е най-ниска. Но някои места, ама горе в Милоки, най-дясно арките са на мостовете са 13.6. Там ако видите много дясно и вляво, и на, това е Stony Island. Сега видях. На Stony Island надясно долу е 13.6. А ето вижте тук чернокожото население си мие колите. Ето всичко Black Sabbath. От колата да излезе Black Sabbath с раста. Да. Тази е Black Sabbath с Kia. Теорай, даре кака, се мръдай. Дали ви даваме път? А, тя отива назад и не отивай като искаш. Щото ти харесва, минаваш. Джефри булевард. Ето това е един много голям долар 3. Ефтин магазин. Защо? Защото по презумпция нямат много пари, чето. Сега искат да вдигат цените там. Беха 1 долар, направиха ги 1,25, сега искат да ги направят 2 долара. И трябва да турат да сменят емблемата 2 долара 3. Въпреки си остава най-ефтиния магазин за... Например, в Торнтън, в Спидуей, в момента тия... Абе, сладки такива шоколадчета са по 3 долара и 19 цента. Парчето. Същото тук е $1.25, а беше само долар.
Аре, бе, Седуаро, бе, няма ли да свърши тази 20-ка, бе? Торенс авеню ми трябва на мен. Торенс, отивам надолу към доковете. Ето ми го аудито, се шпи. Добре, Седуаров, добре. От тук, ако вървите направо, е, сега ще ви покажа отдолу колко пъти искат да хода, обаче пустото се не мисля, ще да харча пари за на компанията. Напред е 14, сега ще видите Chicago Skyway 90-ката. Вижте сега, тук е 14.4, а гледайте тук, искате ли да ходите на север? По Colfax Avenue. 11.8. Ставате абсолютен кабриолет. Тук са наши хора, минаваме. Тук започва да се руши цимента от старост и са го сложили мрежа отдолу, за да не падат обломките от цимента. От цимент, да, цимент. Бетон върху колите. Ето ви Chicago Skyway, Harbor Skyway. Ето отгоре, това е 90-ката. И вижте колко там се плаща яко. Обаче съкръщавате пътя долу до 80-ката. И вижте какви са цените тук за черните граждани на република. 5,29. Горе при нас няма такива супер премиум. Няма такива цени. 5,29. Мале, мале. Тия хора как живеят тук? Сега, ако искате да се качите на 90-ката, от тук може да се качите чрез Чикаго, за Чикаго. Но обаче не ми трябва къмършъл. Трябва ми на мене къмършъл. Торенс ми трябва. Да няма изненаден се. Аз не виждам табела, но според... Ето го Chicago Skyway. Ето това е този мост. Тук като гледам така, минавам. Няма необикновен шум. Минаваме, минаваме, молете се. Оле, всичко е ръждясало. Това е от началото на 20 век. Всичко е правено с нитове. Вижте какви ръжди са го обхванали. Обаче държи. Не, Седуаров, не. Аре, бе, тоя Торънс, няма ли? Той да бе. Сега вече знаете, че минава. Тук не знам от кога не съм имал. Bridgeway, Limit Ton, Single Vehicle, 22-3 аксел, 36 тона. Нямаме ядове. 36 тона са 80 000 паунда. Нали ви казвам, сега ще видите лодките. Това е на южната част на Мичиганското езеро. Или се води из Чикаго. Ето ви още един мост като моста на Сисеро, на Деймън. На Деймън. Долу в Джолиет. Гледайте красота. Аз ви казвам, че в тоя Харбор. Вижте колко лодки. Вече някои са пуснати на вода. Правят упражнения. Я се тук трябва някъде да ходя. Ама ще намерим. Щом дойдохме без да отвориме покрива на ремаркета. Тук. Пак БДЖ. Другари. Никъде в света не е застъпено. Сигурно в Китай има повече. Никъде БДЖ-то не е застъпено. Така американски БДЖ. Ето ви чекава Sky Harbor. Виждате ли на моста? Аз нямам спомени отдавна, ама гледайте как минах към Commercial Avenue-то. Защото то малко... Нищо, поне видяхте Sky Harbor-а. Леле, леле, айде сега тук назад. Не, тук
Ютър, обратен завърт. Няма страшно, докато той има нафта, жиката вика, няма изгубен шофьор. Какво ще видите, нищо не виждате. Еми, сега тук някъде трябва да търса да обръщам. Да, ето, ето, место. Пускате аварийните. No, no, no way! International Port District. Еми, забранено за камиони. Съдвър? Еми, като е забранено, тук ще правим такива завойчета. Това е Port District, Демек, пристанище. Така е. Който се увлича в снимки, се случва такива неща. Забранено за камиони. Табелата е по-стара от мен. Сложена е тук преди 1960 година. Назад, назад, но ме калино. Не уходи мене да обиш, че пред мене има гора висока. Едной сестру да я пройдешь. А така, сега търсиме комършъл. Аз защо в тоя торен се обърках, бе? Къде ми влезна в главата? Лошо. Зад. Там ако има на комършъл забрана, ама ще си мина вече, бе. То може да има? Не. Ето, затова ви казвам, Чикаго е пак БДЖ. Ето ви Скай Харбора. Отсреща. Нищо поне ще разгледат. Ай, за моя сметка. А това са тук подвижни мостове, които вече не се движат. Всичко е ръждесало и не е в употреба. Това е едно време, като са минавали от тук зърновозите. Ето го е Скай Харбора. Вижте къде се движи ония с Джиби Хантовското ремарке. Грандиозно съоръжение. Не знам кога е строено, ама е старо. 14-4, от тук мога да се върви, и от тук мога да се върви, и откъде не може, ама отгоре 11-8. Това правите такива обиколки, така да видите това съоръжение с литовете още от едно време. Само да ме плашат, не са тук или един знак, мама ми става. Така, сега Commercial, къде е това Commercial Avenue, бе? Ето тук. Е, не е много. От 1 км не съм сгрешил в отчетността на милите. Ама тук е педлинг, идлинг да разрешават. Дай ми гадж, бе, мунчет. Я сега да видим тук, как ще вземе завоя на Тойотата, да ни вземе мацуната. Тоест... Леле Седларов, ах, каква си капия. Няма такъв, като тебе, бе. 95-96-та... Добре, е тук Врадоля, тая е голяма група адвокатска, тук имаме офис. Не, тук вече надолу ще го намерим някак си. Ето ви ролята на БДЖ, а не ролята на МВР в провеждането на избори. Ролята на МВР, не, на БДЖ. Непрекъснато линии, линии, контейнери. И още не съм стигнал, когато ви присветват така червено, стоп, гол, стоп, гол, да знаете, че трябва да спрете и да продължите. И после 106-та,
Private Road. Какво правиме тук? Нещо. Ейта, благален триъгълник, какъв обратен завой направих на 106-та. Ще паднете. Спрех целият трафик. Щия там на прекъсващите червени светофарчета. А тук какво става с Едуаров? Тук много, много камион чака за врата. Само да не им вземе портала, че не мога да платим. В петък всичките пикапи искат да ги вземат. Гледайте какво става. Дадоха ми току-що още 3 на GC America. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 пикапа на 1, 2, 3, 4 различни места. Аз съм сега на второто и тук има чакане.